Така, ние в момента се изправяме и правиме видео. Отива, бяхме в Kaufland. Едновременно. Да, т.е. не се изправяме, правиме се косите, т.е. тя изправя моите, аз не. Да, иначе сме се изправили. Тебе трябва да точно. Обаче, също са, значи отиваме в Kaufland и някакъв човек вижда Лилия колко е луда с това лице. Което беше като него. Мама, той тогава не беше с него. Мама искаше да го нарисува уничка и тук звездичка, ама той беше срам и бягаше само, а Лилия искаше да влиза в количката. И говориме, и тази Лилия, значи някакъв човек я видя и вика, ти пила ли си хапчета? И каза, че е урод. Изрод, не е урод. След това се връщаме, обикаляме един път блока, виждаме някакъв човек, казваме му здрасти и той здрасти. Той не беше с нас. Не беше добре, беше с нас. И не беше здрасти, а беше добър вечер. До магазина! Да. Тя има много гривни. 9. Дръж. Хвани го бе тапак. Дръж. Добре, да стига, спирите го това. И сега, чакай! И сега пиеме кола. Това не е моето, на една Делуара. Казвате да спине видеото. Чакай, че